Твой ден се завръща след рекламите. Влизаме в здравните теми. Продължава разследването на схемата, ощетила здравната каса с милиони, която вчера разкриха от прокуратурата в Пловдив. Документалната измама е свързана с предоставяне на помощ за хора с увреждания. Медицински център е изготвил над 8000 протокола от прегледи на хора с увреждания, за които са изплатени над 5 милиона и 200 000 лева. Да видим обобщената информация до момента и се връщаме в студиото. Хиляди фиктивни протоколи от прегледи на хора с увреждания, за които са изплатени милиони левове от здравната каса. Това са установили разследващите в Пловдив. До момента са съставени 8007 протокола, по които са изплатени 5 милиона и 200 хиляди лева. Задържани са 8 души, заред които лекари, управители и служители от магазина. Освен за измама, ще бъдат повдигнати обвинения за лъжесвидетелстване. Че в хода на разследването изпращаше чрез мобилно приложение на свидетелите протоколи, които са съставени в магазина, и ги увещаваше да съобщават пред разследващите органи, че са били на лекарска комисия. Подозрението, че има нещо нередно, идва когато служителите на РЗИ проверяват дали реално помощните средства са стигнали до реални хора. Оказало се, че дори някои от пациентите са били починали. В своя позиция до нова от здравната каса поясниха, че са забелязали този случай още през месец май и са в течение на разследването. Павлина Григорова е един от многото потребители, които ползват помощни средства, като ето този мотор. Жената е с 16 заболявания. Григорова първа е алармирала за възможни злоупотреби, след като разпределението на помощните средства е прехвърлено от Социалното министерство към здравната каса преди година. Тази схема започва с информация за хора, които са в термин смисъл, хора, които знаем, че скоро ще починат. Са минали през лекарска комисия за съвсем друго помощно средство, но виждаш ли, получили са някъде в системата протокол за акумулаторна количка. От Здравното министерство заявиха, че няма нужда от законови промени заради този случай, но друга реформа била належаща. Налага се да се направи една сериозна реформа в областта на телковите комисии, защото ние смятаме, че всъщност една немалка част от населението си подпомага месечните доходи чрез фалшиви телкови решения. Според доктор Александър Симичиев, който е член на Здравната комисия в парламента, злоупотреби имало и преди разпределението на помощните средства да бъде прехвърлено от Социалното министерство към НЗОК, но просто не са били хващани. И там има система, която стриктно следи тяхното разходване, съответно кои са лекарските консултативни комисии и така нататък. И когато те анализират на края на всеки месец тази дейност, виждат, че има някои особености, които изглеждат странни. А за хората с увреждания, кой ще разпределя помощите, не е важно. Кражбите нямало да спрат. Едно лоби, едни лекари и едни нечистоплътни души правят пари на гърба на хората с увреждания. За новините на Нова, Мартин Георгиев. Сега продължаваме темата в студиото. На гости ми е адвокат Мария Петрова, адвокат по медицинско право. Здравейте. Здравейте. Обяснете ми как е възможно това. Имаме един медицински център, прави фалшиви протоколи, изпраща ги в здравната каса, без никой да ги проверява. Те минават, плащат се и всичко приключва. Очевидно е възможно, когато държавата не упражнява достатъчно контрол, защото за да се регистрира един медицински център, първо трябва да имаме един набор от документи, които да бъдат проверени от местното РЗИ, в случая в Пловдив. Включително те са длъжни да отидат на проверка на това място, да видят дали то е оборудвано с необходимите изисквания според специалностите на лекарите, които ще работят там. Впоследствие тези документи се събират отново, изпращат се към Изпълнителна агенция Медицински надзор, която извършва допълнителна проверка и едва след това ние можем да говорим, че вече имаме реално съществуваща, не просто регистрирано търговско дружество, медицински център. Разбрахте ли вие колко време е продължила тази схема за източване на здравната каса? Доколкото разбирам, самия медицински център е създаден през 2017 година. Още от тогава ли действат по този начин? Не мога да знам дали са действали от тогава, защото това означава да съм запозната с престъпната им дейност в детайли. Но ако презумираме, че от 2017 година това лечебно заведение е регистрирано, всяка година, всяко едно лечебно заведение трябва да минава поне веднъж контрол от съответните институции. Това показва, че или е имало разпънат чадър над конкретното дружество и лекари, или просто този контрол е бил осъществяван фиктивно, на хартия,
вероятно и допускам, че са намесени и държавни служители, дали от регионалната здравна инспекция, дали от по-нагоре, дава дали от здравната каса. Един детайл, който не се коментира много, дава ли ни насока по-скоро за това, че са участвали други държавни служители, вероятно от здравната каса, не правим внушение, просто питам. Доколкото разбрах, собственикът на медицинския център има още една-две фирми, които се занимават с продажба на консумативи. Те са получили също от здравната каса над 800 000 лева за последните години. Тоест, тук говорим за една липса на контрол генерално върху цялата икономическа дейност на една група. Сега, ако трябва да подходим абсолютно коректно, знаете, че българската конституция гарантира стопанската инициатива и ние не можем да ограничаваме един лекар, само защото има медицински център, да няма, примерно, фирма за медицински изделия. Друг е въпросът дали не трябва да осъществяваме по-задълбочен контрол като държава и да имаме една червена лампа, когато виждаме едно дружество, което е създадено с цел уж извънболнична помощ да лекува хората и същия този собственик изведнъж придобива интерес в това да се развива като дистрибутор на съответните медицински изделия. Защото всичките тези неща, ако се случват дигитално, ще има една по-голяма прозрачност на процеса. Къде трябва да бъде контрола? В здравната каса, в Министерство на здравеопазването? Всъщност, защо въобще се стигна до момента, в който се сменява принципала на тези протоколи от Министерство на от Социалното министерство в здравната каса? Сега да поясня нещо, че промяната, която се наложи и отнемането в кавички на тези правомощия от Агенция социално подпомагане и минаването на тези възможности в Националната здравноосигурителна каса, далеч не беше лишено от смисъл. Защото голяма част от тези медицински изделия, консумативи, дюшеци и така нататък са пряко свързани с здравословното състояние и добруването на хората с увреждания. И логично беше вместо на инвалидизиран човек да изписваме обувки, да дадем инвалидна количка. И тази преценка да се прави от лекарите съвместно с останалите комисии и експерти, така че да можем да посрещнем нуждите на тези хора. По-задачителното обаче възникна, че тези пари, които ние даваме за, говоря като държава, за социалните придобивки на хората с увреждания, идват от държавния бюджет. Той се влива в здравната каса и това показва, че и здравната каса не е упражнила контрол над разходването на тези средства, защото именно здравната каса е тази, която сключва договорите с лицензираните доставчици. Тоест, тя трябва да отсее по някакъв начин всички онези, които биха искали да предоставят такава дейност, и освен предварителния контрол да осъществи, с това отсяване, за което ви казвам, да осъществи и последващ. Кой на кого, какво е отпуснал, дали е в необходимото обем, качество, дали е на време отпуснато. Защото много често се спекулира с това, че на хората се предоставят възможно най-нисък клас изделия, с най-ниското качество, почти негодни за ежедневна употреба или за нуждите им. И в същото време на фактура ние виждаме едни доста скъпоструващи изделия. Сега, това финансиране на тези протоколи, въобще на парите, които получава медицинския център, идва от здравната каса. Здравната каса се финансира през осигуровки, през трансфери от централния бюджет. Тоест, парите на здравната каса са нашите пари. Точно. Могат ли тези хора, които са надписани някакви услуги, които са им предоставени, пък не са им предоставени, и въобще ние всички, които сме ограбени по този начин, защото знаем, че злоупотребите на здравната каса не са само тези, които излизат в момента, да търсим правата си по някакъв начин. Ние можем да търсим освен, правата си, но... Освен, че има дело по общия ред срещу тях. Вижте, първо нека да не говорим за дело, защото искам да вметна нещо важно. Това, че от полицията са излезли с пресконференция, далечно означава, че презумпцията за невиновност не важи. Нали? Всички тия хора продължават да са невинни до влизане в сила на осъдителна присъда спрямо тях. С тази оговорка. Била съм адвокат на много лекари по подобни дела и честно да ви кажа, аз до сега осъден лекар не съм видяла. От една страна ще го отдам на моите качества, от друга страна ще го отдам и на лошото обвинение. Така че говорим много сурово и много предварително. Разбира се, да се върна на въпроса ви. Спекулация, но все пак. Да. Няма как ние като граждани да заведем, защото обикновено ме питат, може ли да заведем колективен иск сега за това, че здравната каса не е упражнила контрол над нашите средства. Не, категорично не можем. Но гражданският контрол, който можем да упражняваме, като ходим да гласуваме, да внимаваме за кого гласуваме, така че държавата да осъществява своята контролна функция. Колективен иск не, но тези хора, които изрично са употребени данните им за източване на здравната каса, те могат биха ли да могли търсят да потърсят правата си, стига да могат да докажат, че търпят вреди от съответното деяние. Тоест, ако имаме едно лице, което е настанено в конкретна институция, примерно дом за възрастни хора, защото стана ясно, че оттам е течат на данни, най-често са ползвани лични данни хора, които са резиденти в такива институции, ако то докаже, че
би желало да се ползва от тази услуга, но тъй като вече някой е злоупотребил с данните му, примерно няма право на повторно ползване на това изделие или има нужда от друго изделие, вече са му отпуснати различни, би могло, но трябва да се вземе предвид, че така с оглед бавното правосъдие, възрастта на тези хора, аз съм силно скептична, че по този начин те ще могат да постигнат каквото и да е. Тоест, закона теоретично съществува като възможност да се търси такава отговорност, но чисто практически, пак казвам, съм скептична за това, че хората ще получат някакво удовлетворение. Известни ли са ви някакви други подобни схеми, които източват здравната каса? Напоследък чувахме за едни случаи, в които деца са лекувани фиктивно по няколко пъти в годината, пък те въобще никога не са били болни. През тази година родители разбират в последния момент. Аз съм изненадана, че имаме толкова кратка памет и ще ви върна примерно 2011 година, когато в един близък до столицата град се откри една болница, в която никой не беше стъпвал като пациент, но тя съществуваше като болница и в рамките на 8 месеца беше, както се нарича обществено, източила здравната каса за близо 2 милиона лева. Малко по-късно ще ви върна, че дори в условията на пандемията с данните на здравния тогавашен служебен министър в Пирогов беше злоупотребено и също беше източвана здравна каса. Да ви върна в казусите в правителствена болница. Нали, аз съм запозната, за съжаление, това е ежедневна практика. Практика, която ако няма разпънати чадъри, ако има добър държавен контрол, вероятно може да бъде прекъсната. Тоест, говорим за липса на политическа воля да се пресекат такъв тип схеми въобще не, от общия. Не, говорим за нещо по-тежко. Говорим, че в определени моменти над определени лечебни заведения и хора, било то с знанието или ако щете дори така разпънатия чадър, се дава възможност за такова нещо. Говорите пряко за корупционна дейност. Точно това казвам, защото и в конкретния случай, макар че имаме оскъдни данни публично разпространени, лично мен като професионалист никой не може да ме убеди, че един медицински център съществува фиктивно и регионалната здравна инспекция не знае за това, или някой източва здравната каса за близо 5 милиона и конкретна фирма получава 800 хиляди лева, без здравната каса да е упражнила контрол и да знае какво се случва там. Ако тези хора наистина не знаят какво правят и защо са се случили тези неща, следва резонния въпрос защо са там. Надяваме се да ни отговори на този въпрос прокуратурата. Очакваме. Сега по другата тема, чухте и вие, от здравната каса казаха, че тук реформа не е нужна, всичко си върви както си трябва, но трябва да има реформа в областта на телковите комисии. Каква трябва да бъде тази реформа? Съгласна ли сте, че трябва да има там реформа? Въобще какви са проблемите, ако може да ги штрихираме? Категорично съм съгласна, че реформа трябва да има и още 2012 година с тогавашния омбудсман Константин Пенчев, когато работих там, сме подготвили становище в тази посока, но то отлежава някъде дълбоко в чекмеджетата. Реформа трябва да има, защото прав беше доцент Тонев, като каза, че много хора се възползват да подпомагат месечния си бюджет благодарение на телковите си решения. Прозрачна електронна система, електронно здравеопазване, за да няма надписване на диагнози. В същото време стандарт за въвеждане на медицинските данни и медицинската документация за оформянето й, защото за никой не е тайна, че всеки, който има достатъчно добри познати лекари, може за няколко месеца да се снабди с телково решение и с това да се злоупотребява. Контрол ефективен върху системата, не само на хартия, а реален. Пълната дигитализация, електронизирането на процесите ли е генералното решение, до което може да стигнем? Тоест, възможността да се проследят в реално време документите? Това е първата крачка. И смятате ли наистина, че е възможно, при положение, че аз тук, как се помня, си говорим за такова нещо, да изсипахме един кашон пари с... По темата, въобще дето не сме минали много път. И ние, откакто се помним, и магистрали чакаме в тази държава, но това не ни кара да не сме по-малко оптимисти, че ще ги има. Нали, в крайна сметка, наистина, първата крачка за тази реформа минава през дигиталното досие. Въпросът е какво пречи? Единствено, политическата воля, няма специалисти, няма технологии. Какъв е няма проблема, се опитваме да разберем? Няма специалисти, няма технологии, няма политическа воля, защото в експертните телкови комисии работят твърде малко хора в пенсионна възраст. Примерно мога да ви дам така един фрапиращ... Това според вас нарочно ли се прави? Не, защото никой лекар, който може да изкарва добри пари от основната си медицинска дейност, представете си един хирург, неврохирург, един гинеколог,
който печели достатъчно, предвид и публично разпространените данни, примерно шефа на майчин дом, сега си го представете този човек да отиде за 1800 лева, да работи върху документи и да прави експертна оценка и от неговите експертни оценки и решения да зависи разпределянето на едни средства. Сам си давате сметка, че това е, ако не е така потикване към корупционна дейност, то не е една червена лампа. За недофинансиране на част от системата. И това системата може как да... Как е възможно да си говорим за недофинансиране? Аз следя бюджетните разпри вече 10 години. Всяка година бюджета на здравната каса се увеличава с по милиард. Преди 2013 година беше 3 милиарда лева, в момента е над 6-7. И всяка година ние не можем да кажем колко струва лекарския труд по една клинична пътека. Това питам, как е възможно това нещо? Този въпрос трябва да се зададе към власт имащите и към тези, които вземат тези решения. Възможно е, защото всеки един от нас го допуска. Най-вече и лекарите, които са също колкото пациентите, потърпевши на тази порочна система. В телковете е необходима реформа, най-малкото експертните решения да се дигитализират, да не става просто на хартия с събрани едни епикризи, неясно откъде, кого и как описани, защото има и другия порок. Много често възрастни хора не могат да обиколят всичките специалисти на света и да минат през всякакви високо специализирани дейности, част от които дори не се покриват по здравна каса. И така ние реално лишаваме хора, които трябва да ползват тези помощи от възможността да я ползват, просто защото нямат досег до тях. Да ви напомня случаите, в които пациенти пътуваха с километри, за да отидат на така наречените в миналото специализирани телкове. Нали, не можеш да минеш 300 км, за да не отидеш на лека. Добре, много ви благодаря. Адвокат Мария Петрова, адвокат по медицинско право, ни беше на гости. Говорихме си за схемата с източването на здравната каса, гръмна от преди няколко дни. Много важно послание на адвокатът. Тези схеми, за които чуваме постоянно последните месеци, последните години, едва ли стават без покровителство от по-високо ниво. Време е прокуратурата да се намеси и да каже кой поощрява такъв тип поведение. Сега рекоме.